Заповядайте. Търса Васил Христов Бойчо. Вие ли сте? Да. Говори се, че сте герой. Ами, беше. В какво се изразява героизмът ви? Ами, бях партизанин. Бях така по акции, насам натам, нали? Ще ни разкажете ли за някоя акция? Ами, аз мога много да ви разкажа, ама със време не разполагам. Много мило, че дойдехте. Ами тогава на бърза ръка, разкажете ни за акцията Жабокрек. Какво се случи тогава? Дай малко, ще седна там, защото отслава вече, хем не чувам, хем не виждам, хем вече. Много хора са ми казали, че тази акция е неправилно направена, защото то Маник е много държал за хората. Има нещо верно от тази работа, че за работниците държаше, за това съществуваше това дружество. Но тук се извърши едно предателство от такова. Едни хора се предадоха, даже невинни бяха, имаше жени от тях. Десетина човека, тук ги осъдиха, те се предават сутринта, от 2 часа ги разстрелват, е тук долу и гробницата. В канцелярия на Томаник, без съд, без... Кой уби Томаник? Как? Кой уби инженер Томаник? Димитър Пълнов от Рило. Димитър Пълнов беше поставен на моста долу, като засада да не пускат хора нагоре, нали така да отиват. И Томаник си беше осъден на смърт, че трябва да бъде застрелян. Кой го осъди Томаник на смърт? Отряда го осъдиха. Каква институция отряда, че да осъжда хора на смърт? Как отряда ще осъди хора на смърт? От партизаните си осъди на смърт, от Централна комитет на партия потвърждават присъдата, нали, така че трябва да бъде ликвидиран. Те с какво право осъждат хора на смърт? Имат ли право те да осъждат хора на смърт? А те какво право имаха да осъдат да иди да стреля в неговата канцелария тук? Много ви моля, бъдете по-внимателни с мен. Или ако искате да говоря. Те разстрелват тук хората, за да вземат по 50 хиляди лева на човек. А това след имаше и деца. Момиче на 16 години, което са го изнасилвали тук, разбираш, и са се хвърли с него. Някой съди ли го? Томаник дава 2 милиона лева, ако тук се изчизат партизаните в района. А партизаните кои са? Кои стават партизани? Кои са станали партизани, шумкари, и защо са станали? Ами партизани стават такива, които бедни хора, които вече не можеха да понесат фашистския режим, нали така? За богатеят ли са станали шумкари? Как? За да забогатеят ли тези бедняци са станали шумкари? Да забогатеят ли? Казахте, че са бедни. И аз ви питам, за да забогатеят ли са станали шумкари? Не можах да ви разбера пак. Казвате, че шумкарите са били бедни. Бедняци. Да. А като идат в шумата, ще забогатеят ли? Те беха убирани. Ето на мен жена ми, 19 годишна, кърват в полицията, изнасилват я, бият я, тормозат я и без да има вина. Това говорите за първата си жена. Аз бях при сестра и тя не каза такова нещо. Аз бях при сестра и в село Падала преди малко. Тя не каза такова нещо. Сестра и на вашата жена. Бях при нея. При сестрата на вашата жена бях. Коя? При Васила сте бил? Да, тя не каза такова нещо, че е била... Тя що знае? Какво знае тя да каже? Тя верно работи. А в Жабокрек кого нападнахте? Как? В Жабокрек кого нападнахте? Не ви разбрах пак. Жабокрек какво го напада, кой го напада? Вие нападахте ли акцията в Жабокрек? Помните ли? Еми, аз бях един от
командирите на штурмови за батальон, тук на штурмоваци. И какво направиха штурмоваци? И някои говориха какво, че те не са имали оръжие. Е, тук е, сега да ви покажа една книга, тук ако вие погледнете у нея, ще видите, че пишат хората нещо като история. Имало, германците са имали оръжие, казвате? Много. Те с камиони го изкрили и изтегли оръжието. Даже адски машини. Адски машини имало? Да, да. В санаториум? Машини, бомбофрагачи, минофрагачи. Е, как се справихте вие с толкова много оръжие, с бомби, с минохвъргачки, с адски машини? Да, изненадата свърши работа. Изненадахме ги. От вас имаше ли убити? Как? От вас имаше ли убити от вашите хора? Не, от вас имаше ли нема от нашите хора убити. А германците колко дадоха убити? 29 души. 29 души сте убили? Германци, да. Ранени, болни? Нема ранени, всичко избито от германците. Германците бяха ли ранени там? Бяха ли болни? Лежаха ли болни вие, когато ги избивахте? Не е имало болни, не е имало. Те съпротивляваха ли се срещу вас? От Абвера, от Абвера, аз не го разбирам какво е то Абвера. От Абвера хора, тук една штука всеки ден минаваше тук по течението на реката. Взимаше някакви сведения, нали, и си отиваше, какво беше знам. Сега ми кажете, защото не разполагате с много време, не разполагате с много време, нали така ми казахте? Аз трябва да иде на София. Да. Кажете ми, вие лично, с вашите ръце, колко човека сте убили, вие? Аз ли? Не мога да ви кажа такива данни, защото ние у сражения сме стреляли, аз съм радяван, стрелян съм. Това куршум, това го въдиха с джобно ногче. Все пак, не си ли спомняте колко... Две смъртни присъди имам. Защо са ви дадени тези смъртни присъди? Еми, като партизан, защото съм бил. Аз имам три гроба. Три пъти съм погребен. Говори се, че сте убили 93 човека. Верно ли са повече? Няма такова нещо. Това са ваши думи, вие сте го казвал това нещо. Как? Няма такова нещо. Повече ли са? Нито съм го говорил такова нещо. Как па съм бил 90 толкова човека? Това не са мравки, бе, да ги газиш. Добре, кажете колко са тогава? Слушай, може ли, понеже имам работа, и оставете ме на мир. Дойде една пачавара тук, вие сте бил лично хвана, Георги Митров. Викам, да, верно бех. Да не разкажеш спомени за него. Викам, каквото мога ще ви разкажа. Интересува ли не много това колко жени има? Ай, сега колко жени. Имаше една жена, Роза Флейшко. Жени са си негови. От коя до коя година сте бил лична охрана? От как дойде България до смъртта му бех с него. Не ме волиха като подпоконник. Ако аз съм убил от теб, дето бъде. Някой съди ли ви вас за убийствата, дето? Съди ли? Вие бяхте ли съдени? Казвате, че сте нападнали германския санаториум. Убили сте Томанек. Някой съди ли ви за това нещо? Как ще ни съди? Кой ще ни съди? Не сте съдени, никой не ви е съдил. Ние... Утреба, той си сега ще си лежи спокойно по тераса. Па ще го убият за смущение веднага. Са знае, а как... Никой ли не ви съди? Вас и вашите другари. Кой ще ни съди? Кой ще ни съди? Ние... Разбирахме тук от Благоградска, от Разложко, от Якоруда, такова разбирахме. От тия отряди, за да се ликвира това змийско корито. Вашия отряд колко души бяхте? Не мога да ви кажа. Точно налека, може би към 80 човека. Само нашия отряд. И след това станаме 100 и няколко човека с... Нич, нема какво те лоши въпроси задават. Кои са хубавите, кои са хубавите въпроси? Кажете да ви задам хубав въпрос. Какво искате да ви попитам? Кое? Нищо не искам. А вие какво искате? Кажете ли хубаво? Задавате такива въпроси. Той не е убивал хора така, както вие ме питахте. Не. А той ако убивал хора, няма да е жив. Беше строго забранено. Лично, така, по лично мрада да се убие човек.
Строго забранено беше. Тежи ли ви на съвестта тези убийства? Тежат ли ви на съвестта, които сте извършили? Не. Убийствата, които сте извършили, тежат ли ви на съвестта? Нощно време, будат ли ви? Как спите? Как? Пращан съм, аз съм стрелян, ето аз ви казах. Стрелян съм, имам по мене още ранени. Аз ви питам вас, вие, как спите нощно време? Не се ли събуждате, не сънувате ли кошмари заради тези хора, които сте убили? Вие лично. Които съм убил хора? Кои хора съм убил аз? Вие ще ми кажете. А? Е, как ще ви кажа? Кой се вие да ви кажа? Кои хора съм убил и какво съм убил? Аз съм се стрелял с хора, които не ги познавам. Имената им не знам. А след 9 септември имаше ли убийства? След един човек не съм отрепал. А кой извършваше след 9 септември убийствата? Имаше ли убийства изобщо? Еми след 9 септември някъде ги убиваха, такова къде имаше народен съд, съдиха ги, избиха, обаче аз бях тогава в София, работих в Държавна сигурност. В Държавна сигурност сте работил в София. Какво се... Аз ви казвам на лично храна Георги Митов, завърших школа, завърших... Къде завършихте школа? В София. Каква школа? В Държавна сигурност. Какво се изразяваше тази школа? Какво ви учиха там? Ами, това е по-оружие, знание, по... История на БКПБ, история на Всесъюзна комунистическа партия и така нататък. Коя партия не разбрах? Всесъюзна? Как? Коя партия? Какво ви учиха там? История на БКП и какво още? На БКП, на ВКПБ, на Всесъюзната комунистическа партия. Всесъюзната комунистическа партия има ли нещо общо с България? Има, разбира се. Какво? Ние си бебе с съвест, често си бебе... Общо. Вие бяхте българин сте, вие имате ли се за българин? Вие българин сте били с Съветския съюз общо, вие руснак ли сте или сте българин? Еми ние тогава си бехме ръководени от тех, с тех се ръководехме. Кой ви ръководеше, не разбрах тогава? Как кой не? Кой ви ръководеше? Казахте, че те са ви ръководили. Кои са те? Еми тогава ни ръководеше славните победи на Сталин. Имахте ли съветски инструктори тук в Държавна сигурност, които да ви обучаваха? Майче имаше. Кой ви водеше обучението тук? Не един, те са много. На нас изимаха тетрадките, като аз, особено с четвърто отделение, не можех половин дума да напиша. Прибираха тетрадките в една каса. И не ни даваха да изнасяме навънка. А камо ли па да запомна хората, кои са били преподаватели по 7-8 души на ден. Нещо за Лев Главинчев, знаете ли това име, говори ли ви нещо? Слушал съм го, но повече не знам. Лично не го ли познавате? Не. Кои други бяха охрана на този? На кой? На този, Георги Михайлович Димитров. Този. Ето казвам ви, Георги Михайлович Димитров. Така. Ами в охраната му бяха Лукан Ординов, генерал Лукан Ординов. Друг имаше един Павлов, най-напред Игнатов. Пешото реката го казваха. Петър Игнатов. Той с кой клас образование е той? Как? Той кой клас образование има този тариката? Не знам. Добре, нататък други, помните ли други? Кто? Не мога да си. Моряка да е бил между тях? Кой? Моряка. Петков моряка. За първ път чувам това, е бе моряка. След като... До коя година бяхте охрана? До коя година ли? И път докато... Почина Георги Димитров. И после с какво се занимавахте? Това постоях още малко. Там ме уволниха и аз заминах на далечно плаване. Не исках да се върна, исках да ме върнат, пак да ме върнат там. Аз не исках, отказах. Викам, мундир не мога да носа вече. И така. Сега в момента член, на какво сте член? На никакво. А на кой сте бил член? И па на партия да си бях, на комунистическата партия. До коя година? Е, това не мога да спомня. До преди 2-3 години. Това разпадна вече. А от коя година сте член на партията?
Ами, от 9 септември, каже, 44-та година. А защо казвате партия? Тя занимава ли се с партийни работи или с тероризъм и с убийства? Не с тероризъм. С справедливост, с честност. Ние за това сме се борили, от тази партия сме влезали. За социална справедливост, за честност, справедливост. Колко човека има убити от партийни членове преди 9 септември и колко членове има убити, хора има убити от партийни членове след кървавия ден 9 септември? Това не мога да ви кажа. След, как казахте му, след кървавия 9 септември. Защо кървавия 9 септември? Вие ще ми кажете защо, аз ви питам. А, защо ще ви питам? Той няма време. Това ми е нещо непознато. 9 септември си дойде победата над Германия и си дойде, нали така, защо кървавия 9 септември? Защо ще им поставя така? Останете ми на Германия. Слушай сега, питай и дойдоха така. Хората тук е било страх от тебе. Аз такъв не познавам ни млад, ни стар, ни никакъв. Хората при тебе си идва тук денонощно и си говорят. Добре, ще го питам. Долу питах хора за вас. Кои са тия хора, вие кажете. Единият е управителя на ханчето. Кое? На Жабокрек ресторанта. Питах ги дали ви познават, те ги е страх да говорят за вас. Защо ги е страх да говорят за вас? Имате ли представа? Аз не знам тук. Ти какво мога да говоря за мен? Този на ресторанта тук, баща му беше комунист, член на партията, обов човек. Беше... Той не знам що е, но нито сме имали нещо лошо с тях нищо. Тук идваха да ме гониха, да им псува майка един, така да е пиян, разбираш. Стреля 6 пъти по мен, па аз му показах как се стреля. Добре, последен въпрос и ви оставам на спокойствие, ако имате спокойствие изобщо. Лошо е, че ще пътувам сега и трябва да се приуза. Искате ли прошка от роднините на тези, които са убити? Аз сега нямам познат някой да съм го убил и да имам близки негови такива, такъв нямам. Нямам случай. Аз съм стрелял по хора в някоя акция и в сражения. Или че вие ми казахте 90 толкова човек. Това са ваши думи, не са мои. Вие сте го казал това нещо. Аз го казал аз това. Че себе мамата това къде ви го казал. Този, който ми го е казал, се казва Ганчо. Вие сте отишли при него. Кой? Ганчо. Той е собственика на Гранитоид. Сте отишли при него 90-та година и сте му разказали как сте убили 93-ма човека. Верно ли е това нещо? Не е верно. Лъжа това е да. Съвестта ви чиста ли е? Няма какво да ви кажа. Ме питате за неща, които не отговарят на истината. Вие ще кажете каква е истината. Аз ви питам и вие ще кажете. Сега ви питам. Съвестта ви чиста ли? Това му бил 90-ти около човек. А са ваши думи? Това ви го говори Ганчо, нали? Ама вие сте го казал на Ганчо. Няма такова нещо. Той си измисля. Това не са мравчеве, това не са някои животинчета да ги газиш. Добре, за последен път. Това са хора, чувани хора. Е, аз имам две смъртни присъди, разбираш ли. За какво смъртни? Ами защото съм бил партизан, защото съм мал участие в акции. Ма как така ще взимате в акции участие и се чудите, че имате смъртни присъди? В Горна Козница взимам участие в презимането на общината. И как превзехте общината в Горна Козница? Какво направихте с кмета и с стражара? Какво направихте с... Там съм стрелял по кмета. Убихте ли го? Убих го. Защо? Ами, наложено ми е задача. Ма той не е бил въоръжен кмета. Как? Кмета? Въоръжен пистолет му от това. Желю му изводи пистолет от... Кой Желю? Командиране от отряда. Как му е цялото име? Извади му пистолета от чекмеджето на масата. Ама той е бил Желю, командира на отряда, извадил пистолета от масата, от чекмеджето. Може ли човек с пистолет в чекмедже да стреля срещу вас? Вие сте го убил без да има той оръжие. Какво без да има? Оръжието му е било в чекмеджето. В чекмеджето, да. Той не е стрелял срещу вас. И трябваше да го арестуваме, горе ръцете, с това той нямам нищо, разбираш ли. И ние бяхме двама души, двамата стреляхме. Георги Соколов, от Козинци и аз. И кой го уби, той или вие? Еми... И двамата.
Освен двамата стреляме. Този жив ли е от Козница? Кой? Този убиеца от Козница, жив ли е, дето убил кмета? А, убиха го него на Еремия, там убиха 16 души, убиха и него. Еми няма само той да убива. Там на група. Сега, могат ли да ви съдат вас за това убийство на този кмет? Е. Могат ли да дойдат и да ви арестуват и да ви съдат за това, че сте убил кмета? Коя година е било? 44-та година. Този кмет дали имал жена, деца, знаете ли? Епа, сигурно имал. И ги оставихте сираци? Аз имах жена и деца и... Ма вие сте жив? Тя умре, жената от тормоз, от полицията. Коя година умря жената? Как? Коя година умряла жена ви? Еми, преди 34 години умре. Това означава 70-та година. Изнасилували, били, тормозили. След като свършихме интервюто с този получовек, той ни спря за да ни разкаже за масовия убиец Гошо Тарабата, известен и като тотален алкохолик. Нека да го чуем. Само вода, минерална вода. При мен не е пил нищо. Друго нищо, само вода. Така на някакво помещение, черпа до една бира, само така за... Иначе аз съм от 96 държави. Може да си ви чудно. От 76 запусил. България не знае, че има такава страна. А като кажат Георги Димитров, тогава се сетят. А знаете ли, че имало хора, които в нито една страна не са могли да отидат, а вие сте отишъл в 96 страни? Е. Знаете ли, че в България имало хора, които не са могли да припарат до границата? Аз по работа съм ходил. Сами се убедихте, уважаеми зрители, че този перфиден убиец няма никакво намерение да ви моли за прошка. Нито сънува кошмари, нито приема, че тези невинни хора, които той най-хладнокръвно и садистично е убил, са невинни. За него те са животни, за него те са гадове, които трябва да бъдат убити и единственото им место е 2 метра под земята. Но комунистите дори не ги ровеха 2 метра, те ги слагаха върху земята, така че да бъдат изядени от дивите животни. Всички вие, които имате някаква илюзия, че комунистите ще помолят за прошка, че комунистите ще се променят, избийте си го от наивните глави. Никога няма да се променят, нито ще ви молят за прошка. Напротив, те и сега са готови да ви мачкат и да ви избиват по същия начин, по който са го вършили преди кървавия 9 септември и след кървавия 9 септември. Та до днес. Затова се вземете в ръце, не се осланяйте на вашите фантазии, че ще живеем заедно с тези убийци, с тези изчадия на сатаната, с тези получовеци, с тези комунистически отпадъци и да направим заедно една антикомунистическа партия. За да я има България, не за друго. За да можете нормално да живеете, а не да се чудите в коя държава да избягате, така че да не срещате комунистическите мутри. Този изрод може да бъде намерен по пътя за Рилския манастир, на Жабокрек се отбива пътя в ляво и ако има прокурори, ако има хора, които искат да съдат убийци, могат да отидат и да го арестуват. И не ми говорете, че има давност за убийствата, някакви си 20 или 25 години. Това е геноцид. Това е масово изтребление на невинни хора. За това нещо давност няма. Всеки един убиец трябва да си понесе заслуженото наказание, независимо на колко години е. И вместо да гонят нацистски престъпници по на 100 години, ето ги тези. Тук, сред нас, около нас. Аз ви ги представям. Идете и ги арестувайте, но вие сте същите. Ако арестувате този Бойчо, трябва да арестувате и вашите бащи и дядовци. И затова няма да го направите. Докато не се извърши декомунизация, докато комунистическите буклуци не бъдат изхвърлени и не бъдат затворени зад решетките. Това беше всичко от нас. До следващата неделя, 15 часа и Бог да ви пази от комунисти.